Чакай! Айде на гласа, на гласа. Не искам, аз има кой са така. Аре, той е 2 мегапиксела камера, дай. Не ме интересува. Да, се използва сега. Тук се виждам хубаво. Аре, бе, снимай, бе. Е, така да снимай. Аре, бе, Ивански. Аре, бе, се сериозно за снимка. Това не е разкая, не бола. Това е ракия, разбраш ли? Тя, кой се смееш, мамка му така бях застанала в каса. Ай, Бонски! Аре, ти не си това толкова, бе. Аре. Снимаш на нещо. Димса, где така, аре, нещо смена си. Човек се малко без това ще стане утре, тъй че... Може да базикаме, че се е снимала цял ден. Арве, Волански, колко се става? Ай, му снимай! Не може да се... Нямате право, бе. Как обеща? Арве, Волански, що се скресе, че още се снимала? Той ще го скъсне долу за моя. Да. Не, тя не умея. Стига. Ой, няма пъти! Не, мисля, че не трябва да пи около контакт. Тя малко... Не бе, аз не съм пияна, бите. Той не е като... Да, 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 да. Има, това нещо още. Може да ми не знам. Да. Това когато кипсу на някои хора. Кале, смятай, защо ли?